Днес искам да ви представя системата за обратна осмоза Екоперла Флора. Това е надежна и удобна система, която не изисква електричество и гарантира перфектно чиста вода всеки ден. За повече подробности останете с мен до края. Системата за обратна осмоза Екоперла Флора пречиства водата в 5 етапа. Трите предфилтъра премахват механични замърсявания, хлор и производните му и органични съединения. Осмотичната мембрана 75 GPG, произведена с американски компоненти, задържа най-малките замърсители, като бактерии, вируси, микропластмаса, фармацевтични остатъци и нитрати. Финалният карбоново-минерализиращ филтър 2 в 1 подобрява вкуса на водата и я обогатява с минерали. Най-големите предимства на Флора – ниски разходи за поддръжка, лесно и удобно използване. На всеки 6 месеца се подменят предфилтрите, а веднъж годишно предфитрите, мембраната и минерализаторът. Това гарантира максимално хигиенично и ефективно пречистване на водата. Финалният филтър 2 в 1 комбинира активен въглен и минерализираща среда и изпълнява две различни функции. Той осигурява същото ниво на минерализация като популярните 6-степенни системи. Но вместо два отделни компонента се подменя само един филтър, което е удобно и пести време. Но това не е всичко. Комплектът включва елегантна канелка за пречистена вода. Монтажът е лесен, а европейското производство гарантира високо качество на всички компоненти. Екоперла Флора е отличен избор за хора, които ценят удобството и искат да пречистват водата вкъщи без високи разходи. Благодаря, че гледахте до края. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите лайк. До скоро!